Девойки старша възраст, група Б. Класиране в многобоя. Шампионка Александра Стефанова Левски. Втора Симона Иванова Грация Варна. Трета Василена Стоева Дунавска ЦСК. Четвърта Зорница Вълчева Левски. Пета Виктория Тихи Олимпия 74. Шеста Гришели Каменова ЦСК. Седма Деница Христова Чар, дворец на културата и спорта. Осма Мария Марева Академик. Девета Атанаска Иванчева Академик. Десета Сияна Костова ЦСК. 11 Мария Карамитева Тракия Пловдив. 12 Силян Желева Илияна. 13 Магдалена Иванова ЦСК. 14 Юлиана Христова Дунавска ЦСК. 15 Ванеса Найденова Дунавска ЦСК. 16 Никол Николова Славия. 17 Маргарита Митовска Брилянт.